Здравейте, приятели! Днес ще нарисуваме отново една картина тип пейзаж. Подгответе си отново боичките, четки, няколко размера, една по-голяма за по-големите обеми, една средна и една по-тъничка за детайли, чашка с вода, салфетка за попиване на четките и това е в основни линии. Предлагам да започваме. Първо ще започнем с по-голямата четка, защото ще направим така основни цветове. Ще започнем първо ето с горната част, с слънцето. За него ще забъркаме един много нежен прасковен нюанс с малко червена боя, малко розово, бяла боя, хубаво разбъркваме. Ползваме бялата боя, за да направим цвета по-пастелен, по-нежен, не толкова ярък. Ще сложа още малко бяло, за да стане по-светло. Трябва червената и розовата ви боя да бъдат в такава консистенция, че да придобием този, аз бих го нарекла черешов пастелен нюанс. Нещо ето такова. Можем да добавим още малко бяло. Виждате, по принцип не слагам прекалено много вода в боята, защото така цветът ще стане много воден и няма да покрива толкова добре боята. Слагайте толкова вода, колкото да можете да направите ето такава равна линия с върха на четката. Ще постигнете такъв равен ефект единствено когато боята ви е нито много разредена, нито много гъста. Няма да се налага да повтаряте много. Така. И разбира се, трябва да имате достатъчно боя на четката, т.е. да не е прекалено малко, за да ви свърши в първата секунда, в същото време и да не е прекалено много, защото пък четката ви ще стане много напластена и няма да можете да направите такава хубава форма. По-трудно ще я контролирате просто. Ето така, тук ще си измисля една форма на тези планини, които ще продължават надолу. Хубаво запълваме навсякъде, за да имаме много хубав равен тон. Не оставяйте дупчици по платното, да се виждат бели точки. Ето така. Мисля, че се получи много добре. Сега леко ще измия четката, за да не е толкова напластена. И продължаваме надолу. Цветовете надолу леко ще преминават, ще преливат от това розово, което имаме, леко през жълто, ще добавяме малко жълто към него, малко повече розово, малко лилаво. Така нюансът винаги ще се променя, но ще стои много хармонично и много единно, цялостно, като погледнем картината. Затова пак се забърква малко от този основен цвят, който сега ползваме. Може да се забъркате малко по-голямо количество, за да не го бъркате всеки път. Но пък е хубаво да се упражнявате. А и не е задължително този цвят да бъде абсолютно еднакъв навсякъде. Тоест, ние сега ще направим
ще правим различни нюанси, затова не се притеснявайте, ако ви се получи по-червено или по-розово, това няма абсолютно никакво значение. Дори аз сега ще добавя малко от ето това бежово, което имам аз. Ако нямате бежово, сложете просто малко жълта боя. Добавям малко бяло, за да стане малко по-светъл нюанса. Хубаво разбъркваме боята. И ще направим ето тези планини. Долната част вече продължаваме. По принцип плоската четка е доста подходяща за такъв тип рисуване, защото с нея можете както много бързо да запълвате, така и да правите тези ръбчета с върха на четката. Ако има някакви по-резки, ето такива форми, стартиращи, можете лесно да ги направите с такъв тип плоска четка. Това ще ви улесни доста. Можете и с кръгла, разбира се, но всеки трябва да усети с какво най-добре може да се справи. Продължаваме да запълваме тази част от планината. Така. Тук отстрани ще оставим бяла част от платното, може би около пръст, един пръст, да. Мисля, че е окей. Така, продължаваме надолу. Сега ще добавя малко бяла боя. Да стане малко по-светло и малко повече розово сега. Ще направим един малко по-розовеещ нюанс. Правете тези планини с така динамична, интересна форма. Нека да се получат много разнообразни. Така, продължаваме. Сега боята ми стана малко гъста, затова добавям вода, за да може да не се напластява ето така толкова много на четката. Ако ви се случи това нещо, опитайте се максимално да изкарате боята от четката, не я избърсвайте просто, защото така ще загубите страшно много полезно разбъркан цвят. Опитайте максимално да я извадите, взимайте си по малко вода и продължавайте да бъркате. Ето така. Сега виждам, че цветът ми е доста близък до предния, затова ще добавя още розова боя. Така, пак хубаво разбърквам и продължавам. Така. Гледам ето тук да запазвам тази граница, която казахме, че ще оставим от платното. Така. Да, мисля, че става много добре. Продължавам. Ето и тази част също ще отцветя. Ако не ви е удобно с тази четка, може да вземете една идея по-тъничка.
Просто с по-дебелата четка става доста по-бързо. И ако цветът ви е така с хубава плътност, ако боичките ви са хубави, тези отцветявания на планините ще стават общо взето от първия път, а няма да се налага да повтаряте няколко пъти. Но ако имате в предвид, че ако боичките ви са така малко по-нисък клас, може би няма да са чак толкова покривни. И не се притеснявайте, ако с така първата ръка станат на четки или прозрачни. Не се опитвайте от първия път да покриете тези формичките. Оставете, направете една ръка, нека да остане дори по-прозрачно и изчакайте буквално за 2 минутки, боичките ще изсъхнат и продължете отново след това. Гарантирам ви, ефектът ще бъде много по-добър от това да се опитвате да напластявате много количество боя върху платното, което няма да бъде толкова добре изглеждащо след това. Няма да е много окей. Сега продължаваме с следващия нюанс на ето тази част тук в средата. Още една планина ще направим. Ще добавим пак малко бяла боя към това розово, което до сега ползвахме. Търсим просто различни, интересни, пастелни тонове. Не е задължително да са точно тези, които аз правя. Нека да бъдат красиви. Може да бъде... Ето това сега ще направя в жълто. С това бежово, което ви казах, че добавих преди малко. Просто слагам повечко от него. И получавам един ето такъв много пак близък до горните цветове тон, но не е чисто бежово, като да го вземете директно от тубичката и да го използвате. Когато цветът е смесен с предходните ни цветове, тогава вече е много по-богат и много по-цялостна става цялата картина и по-богата на нюанси. Затова бъркаме цветовете и се опитваме винаги да имаме интересни и богати тонове в картините. Да. Добре. Мисля, че стана доста добре. Сега следващият ни цвят. Сега ще измия малко четката, за да я освежа. И продължаваме с една малко по-тъмна планина. Ето тази тук в дясно, която ще бъде в повече лилаво. Добавяме лилаво към цвета, който използвахме по-горе. Ето повече в розовото. Слагам розово и лилаво, за да получа един по-лиловещ тон. Я да видим как се получи. Ами, доста добре, но може би е по-добре да бъде малко по-тъмен. Добавям още лилаво. Така, добавяме малко от това бежово. Нека да стане хубав, богат цвета. Ще добавя дори малко червено отново. Така ще стане по-топло това лилаво. Добавя малко вода. Я да видим сега. Ето сега го направихме по-тъмен. Пробвайте върху платното, не се притеснявайте, боичките се препокриват, така че като си забъркате един цвят в палитрата, пробвайте го върху платното, вижте как стои на база на предните цветове, които сте сложили. Не се притеснявайте, те ще се... просто така най-добре ще усетите дали този цвят е подходящ.
и от какво има нужда, дали да стане по-студен, по-топъл, по-тъмен или по-светъл, това е най-добрият начин да усетите какво сте направили върху палитрата. Ето, сложих още малко лилаво, за да стане по-тъмно. И тук сега внимавам около пътя. Така. И внимаваме и ето тук в дясната част, пак да не отсветим до край платното. Ето, нашата планина в дясно вече е готова. Имаме в лявата половина още една част от тази планина. Покриваме и нея. Ето така, по този начин. Така, виждате, постепенно започва нашата картина вече да придобива така едни много приятни форми. Ще продължим с този нюанс, ще му добавя още малко лилаво и малко тъмно синьо, малко бяла боя също. Ето, ще прелее, виждате, в едно малко по-светло лилаво. Имаме свободата да направим каквито нюанси искаме. Ако харесвате повече синьото, например, а не толкова розово, може да изпълните изцяло картината в едни по-студени нюанси. Така че тя да бъде повече в синята гама, а не толкова в тези розово-жълти цветове, които сега ползваме. Затова ползвайте любимите си цветове, просто следвайте няколко така важни стъпки, за да бъдат те цялостно и приятно изглеждащи, когато ги нанесете, а именно бъркайте цветовете добре, използвайте един базов цвят, към който да добавяте различни нюанси. Например, аз използвах розово, вие използвате примерно синьо. Към това синьо добавяйте винаги малко бяла боя, добавете му малко жълто, то ще започне да зеленее леко, това е супер. Ако му добавите малко червено, то ще започне леко да лилавее. Затова абсолютно така, не се страхувайте от цветовете, смесвайте ги и както пак казах, тук целта ни е да правим едни близки нюанси, но богати на цветове вътре. Ето, вече имаме и в лявата част една планина. Продължаваме надолу. Тези две парченца долу ще бъдат в тюркоазено. Затова към този цвят отново, който използвахме, измивам пак четката, за да бъде по-свежа и да не е толкова напластена с боя. Ще добавя
Малко от ето това изглежда зелено, но то всъщност е тюркоазено. Ето сега ще ви покажа какво се получава. Когато го смеся с бяла боя, изглежда уникално добре. Много, много приятно. Слагам го директно в това лилаво, с което сега рисувахме. Така, имаме едно тюркоазено, лилаво, много красиво като нюанс петно, ето тук в предната част. Ето го. Страхотен цвят. Пак повтарям, тюркоазено и лилаво. Ако нямате тюркоазено, можете да си забъркате синьо-зелено. То няма да се получи точно тюркоазено, защото това ярко тюркоазено по принцип трудно се забърква. Почти невъзможно е. Трябва да го имате готово на боичка, закупено, за жалост. Но можете да си забъркате с светло-синя, много е важно, светло-синя и светло-зелена боя. Когато ги смесите, ще се получи едно такова тюркоазено, светло-синьо-зелено. Така че пак е някакъв вариант. Така. Ето го нашето петно, тук в предната част. Едно хълмче. Така, сега в дясната половина имаме още едно такова петно. То предлагам да бъде още по-силно изразено тюркоазено, лилаво. Така, хубаво разбъркваме отново. Искаме цвета да бъде много трябва да бъде добре размесен. Продължаваме да го размесваме. Така, я да пробваме сега. Да, изглежда доста добре. Започваме ето тук от дясната половина. Отново внимаваме да не стигнем до края на платното. Тук постепенно ще затъмним това петънце. Леко ще направим прилив към ето това лилаво. За да не се слеят двете петна, а да се получи един лек прилив от тъмно към това тюркоазено. Така, слагам още лилаво и хубаво отсичаме тази форма. Хубавото на акрилните бои е, че съхнат много бързо и много лесно можете да коригирате, ако нещо не ви харесва или сте навлезли примерно в другия цвят. Въобще не се притеснявайте. След като засъхнат боичките, можете много бързо да го коригирате. Ето го нашето петънце. Ето така. Дори не се притеснявайте, ако тази приливка не се получи много перфектна. Тя ще... това е все пак... Това са боички. Не се притеснявайте, не може да стане като дигитална рисунка толкова
перфектно, а и не би трябвало да изглежда така. Нека да се вижда линията ви да бъде жива, да има така, дори следи от четката. Това е супер. Ще изглежда страхотно. Сега ще покрием нашето пътче с един леко светло-бежов нюанс. За целта си забърквам с бяла и мъничко бежова боя. Наистина много малко сложете, защото иначе в противен случай ще стане много жълто. Буквално капчица от бежовата боя. И започвам да рисувам нашия път. Пробвайте първо да стегнете контурите отстрани и след това запълвайте вътре сърцевината на пътя. Ето така, първо ми правим контурите на пътя и след това запълваме. Взимайте по-често боя. Идеята е да имате повече боя на върха на четката, за да можете да правите тези линийки много точни, защото когато започнете много да натискате с четката, ето така по този начин, контурът няма да бъде толкова вече прецизен. Затова с върха на четката, особено когато нямате толкова опит с рисуването, тогава е за предпочитане да работите по-внимателно с връхчето на четката. Ето я нашата алея вече е готова. Хоп, запълваме това ъгълче. Тук малко изцапахме, сега ще си го коригираме. Няма нищо страшно. Не се притеснявайте дори да навлезете с цвета в другия цвят. Това са акрилни бои, те много бързо и много лесно се припокриват една друга, така че много лесничко можете да си коригирате грешките. Това не е абсолютно никакъв, няма никаква драма тук с попълването на тези грешчици. Там. Базовите неща в нашата картина вече са готови. Базовите, основните цветове в картината, в нашия фон. Сега ще направим ето тук долу едно камъче. Ще използвам повече бежова боя към един от тези нюанси, с които вече рисувахме. Например, ето това оранжево. Ще сложа повече бяла боя, за да стане цвета по-пастелен и малко по-светъл. Ето тук долу ще направим това камъче. Неговата основа трябва да бъде малко по-напред, т.е. ето тук ще започне камъка. Ето така. Сега ще взема малко по-тънката четка, защото тази вече е дебела за детайлите, които ще направим. Сега ще направим още едно камъче, ще добавя малко повече червено, за да стане по-розовеещ нюанса. Ето тук ще направим още едно камъче. Използвайте повече боя, не се притеснявайте, за да може хубаво да покрие синия цвят, който вече сме сложили. Така, страхотно. Ще направим едно малко храстче в това ъгълче.
ще добавя за целта повече бяла боя, за да бъде цвета малко по-светло-бежов. И отново с тънката четчица, защото искаме да се получат много така тънки и финни линийки. Ето тук. Така. Правим едни листенца на върховете. С този светъл нюанс може да направим ето така няколко. Ще го забърка малко по-светъл, за да се вижда по-добре. С повече бяло. Ето така малко светлинка по тези камъчета. Да. Супер. Супер. Ще направя още няколко камъчета ето тук, за да бъде още по-реалистична нашата картина. Слагаме малко светлинка отново. Така. Супер. И отново още едно храстче и в дясната половина на нашата картина. Ето тук. За да получавате по-финна линия, боята ви трябва да бъде доста по-разредена. Ето така. И за да скрием основата на това храстче, ето тук ще сложим едно камъче. Ето така ще си го прикрием. Дори това камъче ще застъпи и ръба на нашата картина. Ето тук в края, в страни. Ето така, супер. С малко бяла боя ще направим малко от блясъци. Ето така, малко по-обемен да изглежда този камък. И с малко повече бежово ще направим едни такива цветове върху това храстче. Просто петънца, нищо сложно. Виждате, вече детайлите в картината започват да я правят по-жива. Ще направя още няколко камъчета. Така. Супер! Продължаваме нататък с нашите дървета. За тях ще си забъркам един отново тъмен нюанс. Той ще бъде от това тюркоазено, което ползвахме по-рано. Ако имате още от него, супер, ако не, забъркайте. Отново повтарям, лилаво и тюркоазено.
Може да бъде повече в зелено, както ви допада. Така. Ще добавя малко черна боя. Буквално с върха на четката взимам, защото така, много внимавайте с черната боя, тя е много силна като пигмент и веднага променя нюансите в картината. Ще си разредя мъничко боята. И ето тук ще направим едни дръвчета. Като първо рисуваме основата на това дърво. Ето така. И след това леко започваме да пускаме настрани тези колони, като гледаме да има малко разстояние между тях, за да стават по-пухкави, иначе ще се получи една топка. Ето така. Гледаме с върха на четката да нарисуваме тези колони на дървото с малко разстояние. Ще добавя малко лилаво още към цвета. Искам тези нюанси да бъдат богати, интересни. В дърветата. Продължаваме. Ето тук още едно. Така. С този цвят леко, ето така, ще пусна един контур, с който ще стегна формата на тази планина, която направихме. Ето така. И леко ще прелея надолу. Ето така. Ето тук също, където се застъпва с другото хълмче. Да. Сега добавям бяла боя към тези два нюанса. Хубаво ги разбърквам. И ще направим едно голямо дърво в лявата част. Хубаво си разбъркайте едно по-голямо количество от този цвят, защото ще ни трябва. Уверете се, че боята ви е с хубава консистенция. Нито много гъста, нито много нито много рядка, защото пък ако бъде много рядка, ще стане прекалено воден цвета и няма въобще да бъде покривен. И сега маркираме нашето дърво. Ето тук, в лявата половина. Ето тук.
Внимателно, без да бързаме, опитваме се да направим една хубава, ето такава линия. Взимаме отново боя. Взимайте честичко боя, защото боята на върха на четката свършва много бързо и в стремежа си да нарисуваме всичко много бързо. Понякога започваме да повтаряме и да губим формата и да не се получават вече тези хубави нюанси, които сме търсили. Така. Започваме да рисуваме едно борче, което трябва да има малко повече разстояние между своите клони. Така. Пак повтарям, за да не стане прекалено плътно, като една много груба фигура. Само ще маркираме за сега тези клони и след малко ще ги разнообразим малко повече. Ще им добавим малко повече вътре клонки с по-тънката четка. Сега просто ето така. Може дори с тази четка да опитате. Ето така да направим малко по-разперени тези клонки или с по-тънката четчица. Да направите връхчетата им по-богати на иглички. Ето така. Мисля, че нашето борче придоби една много приятна форма. Следващото нещо ще бъдат още няколко борчета в долната част до него. Ето тук долу. Ето така ще ги маркираме. Отново с голямата четка вече придобийте малко смелост и просто ги направете по-рошави. Ето така.
Супер. Добре. Ще направя едно-две и в дясната половина, за да има от този нюанс и от тази страна. Ето тук. Добре. И сега ще се качим малко в горната част, където с бяла боичка ще направим едно облаче, което ето тук ще скрие малко нашето слънце. Използвайте повече бяла боя, нека да покрие хубаво плътно слънцето. Така, можете да си коригирате някои неща, ако не сте доволни от линията си на места. Така, сега ще си забъркам малко от розовото, което ползвахме тук горе, с червено, розово и бяло. Така, малко повечко. Ето, мисля, че стана точно същия цвят. И с него ще направим малко отражения ето по планината. Ето така. Вече стават малко по-триизмерни нашите планини. Дори да не е същият нюанс, не се притеснявайте. Така. Вече имаме детайли. В горната част всичко е завършено. Това, което ще направя за финал, е да нарисувам една птичка с много тъмно синьо-зелено, много тъмно, почти черно. Тя ще бъде ето тук, над пътя. Правим опашката. Ето я нашата птичка. Да, много красива. Супер. Мисля да направя още няколко отражения по планините.
Ето с едно, ето такова светло бежово. Ето тук. Така те ще изглеждат още по-триизмерни, по-богати. Същото нещо, каквото направихме и в горната част. Използвайте по-светъл цвят от този, който сте ползвали за планината. Да, мисля, че доста добре започва да изглежда. Супер! Едно светло лилаво, почти бяло. Добре, страхотно. И за по-смелите, вече като истински финал, обещавам. Ето тук в предната част ще се опитаме да нарисуваме едно зайче. Взимаме чисто бяла боя и ще започнем от долу нагоре, за да имаме място нагоре. Зайчето може да стане доста високо, но ако го скрием зад камъка и нищо не се вижда от него, няма да е добре. Затова първо ето така рисуваме крачетата на заека с малко място между тях. Това е най-лесният вариант. Така, след това рисуваме тялото му. Не се притеснявайте, ако не ви хареса, можете много лесно да го запълните просто с бяла боя и да изчезне от картината ви. Така. Ако искате да коригирате чунката, сега стана малко странно моето зайче, затова ще му, ето така, ще му сложа още малко коренче. И това, което исках да ви кажа преди малко, можем да го коригираме това зайче с цвета от фона. Ако не ни хареса, както на мен в момента въобще не ми харесва как му се получи гърба, ето тук ще го направим малко по-изящно. Ето така.
Ето, зайчето вече стана малко по-финно, по-красиво, по-нежно. Ето го. Ами, да, мисля, че много добре изглежда. Надявам се и при вас да се е получило страхотно. Ще се радвам да ми пишете в коментарите, ако имате някакви въпроси. Старая се да отговарям на всички. Ще се видим скоро в следващите видеа. Ако ви е харесало видеото, ако съм била полезна, ще се радвам да последвате канала ми и да си отбележите към банката, за да получавате известия за следващите видеа, когато излязат. Мисля, че това е всичко. Рисувайте, творете, бъдете вдъхновени и гледайте на живота по-цветно. Чао от мен!